Ало, да? Да, разбира се, че съм буден. Близко съм до офиса. Да, абсолютно. Паркета ще бъде там може би до половин час. Паркетаджиите по обяче са там и ще го започнат. Да, знам, че трябва да стане за Коледа, естествено. Тапетите също. Само да станат готови паркетаджиите и каменарите и ще налепим и тапетите. Да, ще ги погледна. Иначе тапетите са на обекта от вече доста време. Може да си ги видите, да. Да, аз вече съм пред компютъра, знам за ключовете. Ключовете са ми пред очите, ще взема някакво решение днес и ще ви пратя мейл. Да, за Коледа ще сте там, не се притеснявайте. Окей, държим връзка.